Наблюдавайки Деси и Алекс заедно, мога честно да кажа, че те са не просто партньори, а истински отбор. Те се допълват перфектно, като междузвездни войни с удобен диван. Ясно е, че те извличат най-доброто един от друг. Деси вдъхновява Алек да покорява нови върхове, буквално и преносно. А Алек? Той вдъхновява Деси да бъде търпелива. Имаш да пълниш цяла пантовка, горе те чакам за да душ. Glass half full of like every day. No more working at or ballet. I had to rock the boat so I could ride the wave. Yeah, I got the password. Yeah, I finally got the password. Laughing cause I got the cheat code to life. And we all gonna be alright. Да! Да! И за да си спомняте за този прекрасен миг от вашия живот, ще трябва да си размените основните символи на брака. Това са пръстените. Къде са пръстените? Коме! Обичаме ви! Благодарим, че сме тук с вас. Една безрезервна любов и най-малко две дечици. Винаги могат да разчитат на нас, родителите си. Алек, обичаме ви! Говорейки за танци, трябва да отбележа, че Алек наистина блести на дансинга, дори и понякога да правиш ония странен танц с ръцете. Очакваме при нас всички ергени! Хора скачат, други ги натискат, шпагати. Мисля, че ще ми трябва още малко време. Ти ми даде това прекрасно парче торта, което аз изядох, ама точно за 10 секунди. Понеже ми останаха на разположение още цели 20 секунди, отивам да си измия чинийката. Преди да приключа, бих искал да ви оставя с един съвет, както каза великият философ доктор Сюс. Знаеш, че си влюбен, когато не можеш да заспиш, защото реалността е по-добра от сънищата. Така че Деси, запомни това. Когато не можеш да заспиш, защото Алек хърка, просто помни, че живееш мечтата си.